Не коментирам ситуации, матч един на един, имаха и двата отбора своите положения, в последната минута имахме положение, не влезе, един на един. Честита на момчета добрата игра и ги поздравявам за заслужената точка. Вие винаги ли сте казвали, че Миньори играе за себе си, сега някак си подопирателната играхте за още 2-3 отбора поне? О, нека да печелите другите, в крайна сметка. Показваме, че играеме честно, играеме истински. Наистина, с 10 футболисти ни беше трудно второто полувреме, но мисля, че това, което трябваше, го свърши. Коментирате вие като така собственик на тима. Аз питах господин Велков след предния матч, така афишираните отказ от евро амбиции. Трик ли е да се намали напрежението или... Не е трик. Виждате, че си излизаме с най-доброто всеки матч и показваме най-доброто. Надявам се да покажем нещо още по-добро в следващия кръг. В следващия кръг се изправяте срещу ЦСКА. Очаквате ли да повторите успеха от есента? О, иска ми се даже да е по-добър успеха. Ще видим. Отново на този стадион. Вече ни носи късмет този стадион. Надявам се трите точки да ги вземам. Разговаряли сте с Антон Велков относно неговото бъдеще след края на сезона, предвид това, че той се спряга за треньор на ЦСКА? Разговарял съм. Аз казах и предния път, то не има какво да даде още на този отбор. Мисля и самия той има какво още за себе си да научи, за да стане треньор на някой Марков отбор. Дали ще бъде ЦСКА или чуш отбор, вече е негово решение. Появиха се информации, че ЦСКА ще се принуди да плаща на Миньор в случай, че иска да използва услугите на Тони Велков. Има ли нещо вярно в това? Не чух. Че ЦСКА трябва да плати за Тони Велков? Не, така оферта не идва за сега. Не, истината е, Тони има договор с Миньор Перник и ще си го изпълни. А той е безсрочен. Аз го казах и на вашите колеги преди малко, че единствен виновник за това хи съм аз. С глупавата грешка, която направих, мисля, че отбора на Европите ще постанат се защита, което за мен не им прави чест. С 7-8 защитника, но пак казвам, аз съм голям виновник, с моята глупа грешка, скидаше с топката, имаше контакт с противника играч и нормално. Да загубим ценни точки. Какво очакваш утре да се случи между Славия и Литекс? Нищо не очаквам. Очаквам в неделя да победим Литекс и да станем шампиони. След като Мартин Камбуров изпусна дуспа, много хаотично нападахте, само с изсипани топки. Защо така? Не знам, не мога да кажа. Просто така смятахме, че може би ще пробиме тази защита, която бяха построили отбора на Миньор, се получи. Моето мнение за мача, че заслужено спечелихме тази една точка. Мисля, че дори заслужавахме да победим нещо добре. Претенции към съдейството? Са 100% ви. Кой казва така? Ами, искам да видите после повторенията, да видите, че едно е, че има засада, пък и на дуспата извършена, в смисъл, ползна на локомотив. Нито съм го бутал, нито съм го търпал. Той просто беше до мене, падна и съответно червен картон. Няма да можеш да играеш срещу ЦСКА. С оглед на информациите, че този отбор те иска от лятото, съжаляваш ли, че няма да може да се покажеш точно срещу ЦСКА? Да, точно това не е, много съжалявам. Исках страшно много да играя срещу ЦСКА. Явно не съм имал този късмет. Есента именно след матч от Локо София тръгна така една победна серия на Миньор. Сега дали може да повтори да пробваш? Да, точно след матч с ЦСКА. Тръгна. Локо София загубата в Перник дойде победа на ЦСКА. Да, точно така. И надявам се от тук нататък да повторим есенния по сезон и да не загубим нито един матч. Миньор в края на първенството като класиране. В края на първенството, че говорим, не се наемам да давам каквито да ви прогнози. През пролетта не показвате това силно и уверено лице, което показвахте през есента. На какво се дължи това според теб? Аз това не мога да го кажа. Има си тренерско ръководство, което те анализират всички матчове и играта ни до момента. Пак казвам, надявам се от всеки матч следващ да продължим да играем така както есента до края, без загуба. Всички сме разочаровани, но няма място за разочарование, отиваме в Ловеч и биме. И се надявам утре Славия да направи нещо срещу Литекс, защото мисля, че Литекс играе доста трудно в София, така че отиваме в Ловеч и биме. В Ловеч ли се решава титлата? Не, имам още 6 кръгали там, 7 до края, трябва да биеме всичко. Ако можем, биеме, ако не можем, значи не сме достойни за титлата. Господин Гигов, значи
по традиция май влиза след мачове с облеканата, казва няколко думи. Сега влезе ли, каза ли нещо? Да, влезна, каза да не се притеснявам, има такива мачове. Видяхте, нямахме късмет, просто Камбуров не можа да вкара тази дуспа. Миля кръг, Ковач, вкарах 88-та минута от засада, те имаха късмет, изпуснаха дуспа първо. Така че има и такива мачове. Надявам се късмет да е с нас следващите кръгове, за да направим нещо, това, което искаме. И през те сега губите точки от дома? Еми да, неприятно. Не. Но виждате, много равностойно първенството. Случи се такива работи. Не, не сме толкова по-голяма класа от другите отбори, че да претендираме, че трябва да ги биеме всеки матч. В матча вашия треньор каза и двете са 100% ви, твоето мнение. Да, аз така ми си имаше две дуспи. Жалко, че обаче не вкарахме нашата. Ема ти пък най-после изпусна дуспа. Еми да, ето, време беше. Лошото, че в най-неподходящия момент, ама това е футбол. Нищо има. Какви са амбициите ви за титлата? Ако е казвам, че сме се борили за титла. По принцип, ако Ловеч утре ни вземат матча в Славия, така отиваме пак на 4 точки с тях там и прекия матч, каквото стане. Старшите хора ви казват, че сте изиграли един от най-слабите си матча. Аз не съм на това. Мисля, че играхме добре. Особено ако бях карал и дуспата в началото на второто по време, с човек повече, може би щяхме ги бием 3-4 гола. Но след дуспата вече, може би от моя страна, така, където изпуснах и оттам и отбора не си повярва и аз също. Това и оттам миньор се бориха момчета и взеха си точката. Не, имало засада. Аз доколкото не знам, не съм гледал повторение, вие ще кажете, имало ли, нямало, но претендираха за засада, не за задържането. Вие претенции към съдейството имате? Не, мисля, че съдията перфектно си свири матча, много добре, поне според мен. Пред твоите отборници за пропусната дуспа. Еми, какво да направим? Изпитвам. Аз съм най-много виновен, че изпуснах дуспата, ама сега да се самоубия или какво да направя? Ако трябва, ще се да кажа, само да кажа тази вечер. Следващата дуспа би ли е отстъпил на някой или сам ще изпълниш? Първото треньора определя кой ще бие дуспите, но ако има дуспа, предполагам, че аз ще си я бия пак. С колелото се завърта и ви питаме, що Миньор прави такива грешни стъпки. Миньор, не знам каква грешна стъпка. Да, не, Миньор, ама ние огромна грешна стъпка. Това е живота, нормално, ние ако биеме всичко, знаете, че няма да е интересен шампионат. Има и такива мача. Така като слушам, футболистите в общи линии основно гледат към матч с Литрис. Те, може би, така гледайки към матч, Литрис пропуснаха този матч, но това е част от живота и аз не мога да ги вина. В края на краищата, знаете, че ние специално за Мартин. Мартин също е човек, има нерви, е нормално понякога да изпуска, аз не мога нищо да кажа. Той ни донесе момчето 30 точки тази година. Не е ли иначе за днешния матч? До гола играхме добре. След това играхме много лежерно. Миньор ни гараха гол без удар във вратата, такова чудо поне няма. За дуспата не я коментирам, защото тя имаше и така. Много трудно да се играе срещу отбори, които се падат с 9-10 човека. Това не е футбол. Това не е. И като... А как сте коментирали думите на господин Трифон Шпорт и Лапо София? Се падали всичко, битката за първото място, дори и съдиите визираше. Да ви кажа честно, това човек го